Здравейте хора и добре дошли в новото видео в моя канал. В днешното видео се опитаме да дигаме мек на 35 ранг. Аз малко паднах, спря ми записа един път. Както виждате, малко така забравих да снимам втора част на моят 35 ранг. Дигнал съм и Кенджу на 35 ранг. Да. Преди малко дигнах Мо на 35 ранг, а вчера дигнах Кенджуто на 35 ранг. Мога да ви покажа реплей от последната ни игра. Чакай сега да го намерим. Тук ли е? Чакай. Не, тук съм. Да, тук ми спря записа малко. 180 купи. Да, ето това е последната игра. Пускам вия и гледайте внимателно. Започваме като... Чай, сега не започваме сега. Но започваме като на двамата отиват най-горе. Аз отивам най-долу, но виждам едно Кенджу, което взима 4 кутийки, мисля, че. Аз отивам в центъра, защото виждам, че се бият. Не хитвам никой. Нашите са взели 2 кутийки. Убивам един. Едгара скача, се опитва да оцели мото. Тук Кенджуто идва и аз просто не отивам. По-на време става голямо меле. Тук сега нашия ще изфрасва тарата. И там става голямо меле. Но аз не си пускам супер, защото има шанс голям да умра. Тук Кенджуто, опитвам се да помогна на нашия, но не успявам. Убиваме го. Тук нашото Кенджу се опитва да уби, но не успява, мисля, че не успява. Тук Едгар разкача и добре, че бибито да ни спаси, защото да го изстреля. Тук съм с 8 Power Cube и учим да помагам на нашото биби, защото е на малко. Хилва са и тук почваме да ги натискаме. Този ханк там, след малко ще видите какво става. Тези тримата почваме да ги натискаме. Това е преди това и го убиваме. И тук всичките идват при нас, защото се опитват да ни изгърбят. Аз тук спирам за малко да играя, защото мисля, че ми справя интернета. И тук убиваме ханка. И след това тук ни ръшкат и двамата. И аз тогава бях дали ще го направим. Чаето ще му уби. И накрая ще ми изкериха цялата игра и дигнахме. И да, може и да не дигаме мек, не знам. В това видео може да напишете в коментарите кого да дигам в другото видео. Да се опитам да го дигна на 35 ранг. Тук може да има и 2 части. Аз сега се опитам да дигна бибито на 35 ранг, защото за мега не ми се получи. Както казах, спряме записа един път, умряхме. Те се чупат, ако не знаете на триофейда. Да ви кажа да ако сте някаква ситуация, не може да се посетим. Значи тук трябва да вземат кутийки мощно бързо. Така. Аз тук съм взел 2 кутийки. Да ви кажа, на 4-то място взимат 250 купи, мисля, че на 3-то място взимат на 3-то място взимат 50 купи, на 2-ро място плюс 50 купи и на първо плюс 275. Ако се суе изтреги, значи ще получихме. Така убиваме тая. Тук ни притискат много тежко. Щях да помагам на Леона, ама тото е било илюзия. Тук се хилвам, спешно не трябва. Мислех да добре, убиваме я. И аз умрях, как умрях за Бога. Тук Леона може да Браво, притиснаха ги. На 3-то място сме, значи минус 50 купи, ако умрем.
което е много възможно в момента. Аз се спълвам и идвам да помагам на нашия. Нашия е 10. Съм ще го пазя. Тук ме притиснаха. Не. No. Не, тук сме дет. Дет сме. Да я съм. Не, тук минус 50. Фак. Между другото, преди малко бях 7800, спрям един път записа, умряхме. Играх се с едни приятели, мислех, че се получи, но да. Явно не се получи, спирам записа, защото ползвам много неща. Кръстил съм се Кенджо Мастър, защото първият ми герой, който бях издигнал на 35 ранг, беше Кенджо. След това се смени името пак ден. Тук аз влизам в центъра, не ми пука, защото да, и беше голяма грешка. Направя. Тук нашия, ако им влезе, лошо. Добре, браво наш, хитна го. Добре, котката. Браво, коти. Кривай се, браво. Може да го убиш. Не може. Маса ми с нисък рейндж, че по-очакваш. Много ясно. Пък и те бият по много да неща. Добре, избутахме го. Нашия тук го хитна. Се опитам да го убия. Браво! Той Кенджо не са пипа. Каквото с колко е? Много. Всъщност не е с много. Колкото не е. Мисля, че една котката ще мога да убие. Ние сме съвсем кога и събрахме. Преди място, значи не ще да се купи, ако умрем. Тримата да е. Доджвам куршуми, доджвам. И тук я убихме това. Опа! Убихме го. С второ място не сме да се купи. Искам да помагам на нашия. Те да ми помагат да идват. И да окрова го убивам. Не, котката го убив също. Окей. 17 ранг. Биби. Видеото ще бъде около 15 минутки, защото няма повече време. Нашите след малко ще се приберат. Аз съм в 4-ти клас, сутрин съм на училище. Така че сигурно събота и неделя се абонирайте, защото сигурно тогава ще имам. Не знам през Даскал да ме пускат да игра. Всъщност ще допълне. Не знам, ще видим. Дали ще имам понеделник. Нахажа ми кутийката. Сега сме с 6, ако умрем в момента сме минус 200 и няколко. Така че молим се това да настава. Надявам се да убием това манджи. Брат, колкото и да бягаш, не е къде да бягаш. Нашия ешко. Да, ние притиснахме малко. Сега сме с 10, минус 50 купи, ако умрем. Фърлям им се, не ми пукам. Плюс 11. Пускам хелтърджена. И тук сме дет. Не сме. Тук Дарела има шанс да го притисне. Притиснете го, бе. Защото това не се чупи. Пускам хелтърджена. Брат нашия беше с 12 също като мен. Как е умрел. Тук много лошо ме избуша. Брат! Тук сме дет. Второ място ме сме дет. Фак! Дори пак е нещо, ама... Та игра беше сигурен мен. Играем News Brawl, защото в истинската Brawl Stars няма Кенджо. Иначе бих се опитал, ако излезе, бих го събрал.
Да бих се го купил. Да. Те чупят ли са, не? Опа, тук взехме плюс 2 кучийки и тук сме дет. Пускам хил държена. Не сме плюс 2 кучийки. Вече сме плюс 2 кучийки. Опа, как го изиграхме, пусна супера. Хелт. А, не, той колкото моли хил. Стана ма. На малко съм. Добре, дет. Не сме. Брат, не! Не! Аре, бе! Оцеляхме! Поко, хилвай са! Хилвай са, бе, Поко, не дей ги ръшкай! Брат Поко! Аре, хилвай са, бе, аз ще ги избия до крак, бе! Аре, хилвай са, бе, Поко! Защо трябва уж да ги биеш, бе? Пича отива с 7 повече. Има някакъв и той отива да го бие. Смятай. Не, тя малко чупа. Имаме също Харибон Биби. Изяди ма. Бат, виж ги как ме притискат и двамата. Брат, не мога, бе. Ай, ни умряхме, да. 150 купи. С моите емо играят. Не знам кое да дигам. Мой Леона да дигам. Ай си пробвам Леона, хора, пък ще видим. Бат, той видео стана 12 минути, защото моите само са някакви пълни ботове. Мога да пратя едно нещо. Тук би трябва да има 2 кутии. Помощ! Брат, помогнете, бе! Бат, ние сме 3, не мога да убием 2, бе, брат! Оле, ние сме 3, не мога да убием 2, бе! Гледай, бе! Еми няма, човек, то заради и трябва да се махнат ботовете от Нюзбрал. Бати, виж го нашия къде си пуска супер, бе. Ай, помогни, бе. Къде се телепортира, бе. 20 ранг морчиш. Какъв 20 ранг морчиш, бе. Половината ми броуери са 20 ранг. Се опитва да дигам морчиш. Аре, помогнете, бе, хора. Можете с много кръв, аз не съм! Ама аре, бе, хора! Ей, майка ви да еба. Сорчко съм. Бат, виж го нашия, само си